Сега ще се прави пласт. В момента се избират материалите като основа. Ето това по-тъмно зелено с кафяво и преливащо червено ще бъде основа. За да стане добре една пласт, трябва да има основа. Първия слой. Втория слой се слага или по диагонал, или хоризонтално. Значи самата композиция си е абсолютно ваше решение. Може да се слагат и парченца преежда, пресукана. Но е хубаво да се вкарат малко по-навътре от самата прежда, за да може когато се тепа да се закрепи. Така, готово ли? Добре, сега парчето отгоре се прихлупва. Парчето плат. Слага се точилка. Хубаво се завърта. Много внимателно, за да не се получават ръбчета. Завързва се с конче. Да стане по-плътно, да е по самата точилка. Ели си ми оранжевото, че то вече е използвано за тази цел. Няма нужда да го връзваш сега. После това крайче можеш да го вържиш с другото крайче. Просто овивай около самата точилка. Да, гледай да е малко по-стегнатко. Точно така. И сега вече това крайче не трябва. Крайчето на връвчицата да бъде завързано за другото крайче. Защото няма да издържи, като почне да се тепа. Ще се развърже. Така. Сега остава вече тепането, а то остава с горещена вода, с повече сапун. И това ще е следващата операция.